Pusti mu! Bravo! Iki! Novo panové. Daj! Daj Dani. Имаш така преднина. Прибой. Кой ще чака? Той ще сигнал от 10 метра. Хайде, играй, Мони. Марока трябва върне пряко. Стъпи. Дай! Алекс, стъпи! Стили, крачка! Абе, браво, Ади. Влизи навътре, вкарай, Тони. Вкарвай си я. Ники! Браво, Николай, бе! Ники Милев! Тони, веднага позиция, връщай. Браво, Мише! Това е по същия начин. Мише, Ники Милев, Мише, бе! Не в центъра, бе, Мише, бе! Мони, играй! Айде, Дани! Дани! Иве, братата! Браво, бе, Дани, бе! Дани, браво! Мони, браво! Дани, супер, Дани! Браво, ще стане! Успокойте, Дани! Капувете, няма! Да! Обратно! Айде, ето Мишо! Мишо! Сам, бе, дай, сам, дай ме! Дай му, бе! Тягай, бе! Мишко, стана, браво! Ники! Айде, нищо, давай! Айде! Алекс, Мартине, нареждай! Зеляна е! Близо, Марти! Мише! Браво, Ник! Айде, Александър! Дай! Мони! Алекс! Браво! Давай! Нищо! Добре! Мон, отвори, бе! Една крачка, ако мога да направя! Йоачо! Йоане! Браво, Иле! И сега още по-късно! Дай-я! Смяна! Трябва да ги правим... Йо! Арки, гет! Браво! Забавите, пак нямаш как да мине. Защото имаш хора. Мише! Айде! Ади, назад, раз, зад линията на топката! Назад! Ще отива не към не... Айде! Не бързай! Мишо да отвори! На Ники Милев силно! Айде, Ники, играй с нея! Идва! Идва, Ники! На Марти, отвори, Марти! Ники, защо бе, Ники, бе? Свия! Ако можеш. Без тал! Виктор, би вратаря! Айде, първа! Браво! Ники! Няма какво друго да стане, като не мога да ритна една топка напред! Като им я върна пак пред наказателното, какво ме... Какво очакваш да стане? Ади! Ти по-добре си я вкарай! Стиви, о! Не! Кой виде? Кой? Пепи, отвори на линията, де! Хайде, де! Ей го вътре вече! Едно бяги! Айде, Мартина, дай му я! Айде, Дани, играй! Ето го, Ники! Добре! Мише, спокойно! Ники, отиди към мен! Ники! Айде, Александър! Запази я! Браво, Викторе! Тръгна, Милен! Стъпи, бе! Виж, това е наша, ако Марти, удар! Айде! Браво! Крачка назад! Тиляна, крачка назад! Мони, би го! Мони, би! Дани, би!
Martine! Martine! Dani, daj! Hvala, veće! Samo trašimo do tebe. Do kraja, do kraja, do kraja! Miše! Topka više! Bravo! Oho. E, ta ne li? Tane se rovno sa Instagram, ja sam tako dugo pratio, Adi i Toni, evo, te sam imao neko ti podarjava nešto, da se stvarno mogu razpredati. Samo sekunda, Manole, vlez v sredat. Stivi, v sredat. Martine, Martine, zastani pred Kilian ti kazak i ne koji na nikada. Idite vuda. Та, Милен, трябва да му пусне. Марино, трябва да пусне веко напред. Разпалете я тази топка, бе! Дали на високо, бе! Дали не бързай! Ето! Милене! Ето! Милене! Айде! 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 Браво! Мони, браво! Даниела е браво! Александра е браво! Айде! Стиви! Айде! Айде! Браво! Глупости! Айде! Айде! Аз! Марти! Стой! Мартине! Стой! Диши само! Алекс, така добре! Дани, така добре! Точно така! Дани! Излез, Дани! Излез! Виж какво поема, не бе! Алекче! Алекче! Аз я вземи, де! Пепи, влез на вътре. Мише, влез на вътре. Мише, дай назад. Влез към Килиан. Влез, още, още. Дай му ако трябва, бе! Браво, Пико! Би, Вики! Пико, браво! Би, Дарита! Милене, бире! Милене играе добре. Кике, не, Кике! Сия! Браво, бе! Много напред сте двамата! Не, бе, стреляй, ще я вземат, ще направят контратака, бе! Давай, бори, стъпи! Браво, бе! Дай, Дани! Сам! Сам! Стреляй, я по-добре в пауза мина. Сам! Сам! Ето, сам! Ето, сам! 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 Алекс! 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 Айде! Алекс! По-добре да стреляй в фал, колкото контратак. Чета! Отзад много лесно е. Преси, защо си дал? Чата, мори! Вики, много лесно през средата, бе! Айде! Вики, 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 излез! Миши, излез! Миши до него! Мише! Сиди така добре! Мони! Дани, ляво! Дани! Кико! Зад него! Александре! Браво, Мати! Вики! Не бързай! Маноле е тук пред тебе, стиви с другия. Ти бе, стърши! Тебе болите ли? Супер си, бе! Тифла! Леле, майко, това сме! Леле, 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 леле! Стиви, фани номер 10! Маноле назад, Иване напред! Викра назад на майстора! Марти, какво е това разпиляване? Тръгвай, Пепи! Тръгва, Пепи! Пепи. Ники! Не, ще на центъра! На центъра! Пепи, пи, пи!
Браво, Николай! Николай, наше е тази! Остави мана Мишо и си отидем с тото! Стой, стой! Мише! Тони! Мише, не! Не бързай! Ники, отивай там! Александър, отивай! Не, не, не! Мартине, затваряй! Ники! Айде, Ники! Браво, наша петка! Наша, наша, наша! Ники, Ники! Ники! Ема, хладе! Бути навътре! Пепи! Вкараме! Навътре! Пепи! Кео, Кео! Не, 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 не
Тири, влизай, бе! Девчета! Пресипани го! Втора града, Ленски! Хайде! Браво! Супер ексцентрирата, Тони! Ма никой не тръгва! Всички ги гледаме там! Добре, добре, нареждай! Нареждай, нареждай! Дишай! Дани! Дани! Ела! Ела! Остави ги! Остави ги там! Остави ги! Браво! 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 Бра
Solo, solo to play. Ajde, e tu ja. E tu ja. E tu Ivane. Tora toka. Ajde, Vuka. Niki. Bio tam Niki, Niki. Ivo. Mora ko brzo izlez bi ona be. Šta štičiš 50 metara, ne 5. Trbi Aleksandar. Daj, daj, daj. Sam, sam. Kiko igraj. Niki!
ti mi nivam tara kare. Niki. Eto. Vaču ga kopu. Kako mene? Ajde, ajde. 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 Ajde, Играем сейчас в ЦСКА, примерно.